Така, изчисленията, които съм направил преди всичко с Maple, или по-скоро съм го използвал като помощно средство. И целта на работата ми беше да изследвам единствено топлопроводността в хомогенна среда. И по-конкретно това е едномерна хомогенна среда. Тоест, казвам с думи прости, аз съм изследвал каква ще бъде динамиката на енергията, термодинамичната енергия в един прът, казано. Вижда се по абсцисата Хикс, ето от 0 до 10, аз съм приел напълно условно, че ще следвам прът с дължина 10 метра и също така като характеристика на материала, от който изработям пръта, съм приел, че температуропроводното число ще бъде единица. Така, изследвал съм най-различни сценария, сега ще покажа някои от тях. Първият от тях е когато в двете граници на 0 и на 10 метра имаме фиксирана температура. Т.е. температура от 0 градуса. По ординатата е показана каква е температурата в средата в този прът. Сега, изследвал съм две задачи. Първата, която се вижда анимациите в тази папка, това са когато на границата имаме строго фиксирана температура, а през останалата, по дължината на пръта се приема, че той е идеално изолиран. Напълно теоретично. А пък във втория случай е когато дори в двете граници имаме идеално изолиране, което може би е по-интересният случай, но както и да е. Така, сега хубавото на тези анимации, те са базирани изцяло на решението на Фурие, което той е предложил върху уравнението на топлопроводността, което означава, че нямаме числено решение на диференциалното уравнение на топлопроводността и решението е напълно точно. Не, че другото е много по-различно от това, но все пак това е аналитично решение и това, което аз смятам за важно и хубаво е, че съвременните технологии позволяват да видим нагледно това, което големите умове в науката само са си представили в фантазията си, а ние в нашите дни можем да го видим нагледно и така да се каже, да усетим динамиката. Така, сега първият случай, ето този случай, това е когато в началният, само да видя всъщност какво е разпределението. Тук се вижда разпределението. Разпределението е такова, имаме 0 градуса, мисля, че това е по експоненциален закон, обаче тук нещо не го изписва, няма значение. Така, температурата е разпределена в експоненциален закон. Ето как разпределението на температурата зависи от градиента, защото тук накрая имаме много голям градиент. Тук е 0 градуса, а тук е голям, 70 градуса. Така, нека да видим как точно ще се уравновеси температурата. Както виждаме, дясно става много бързо и постепенно най-високата температура отива към средата, т.е. към 6 метра. Следващото е, когато имаме еднаква голяма висока температура, 10 градуса по Целзий съм избрал аз, и накрая отново имаме фиксирани 0 градуса и как точно ще се отведе енергията в двата края на пръта. Ето как става равномерно. И най-високата температура се остава по средата на пръта. Постепенно и равномерно намалява тя. Следващото е ето на един такъв случай. Тук съм приел абсолютно същото количество енергия да се вложи, както беше в предишната анимация, но с тази разлика, че тук градиента между различните позиции, между различните сечения върху пръта е по-голям. Не е като този случай, където няма никакъв градиент, защото тук е, така да се каже, че са еднакви. Градиента е 0. Но в този случай има някакъв градиент. Това умишлено съм изразил, не помня точно по какъв начин, но с синусоидална функция. Да имаме изцяло положителна температура. И ето да видим как ще се получат нещата. Ето, много бързо се изравнява температурата и в крайна сметка пак стигаме
до това бавно оттичане, да го наречем, на енергията през двата края. Все пак ще го върна. Много бързо, почти няма и една секунда и температурата по дължината на пръта се изравнява. Така, следващото е, тук имаме синусоидално разпределение. Ето как. Тъй като имаме равно и в двата, и от горната страна, и под нулата имаме също доста голяма. То всъщност не е количество на енергия, но няма значение. Важното е, че тъй като градиентът е голям, това подпомага по-бързото отделяне на енергията през краищата. И накрая последния случай съм разгледал такъв случай, който имаме просто линейна функция. От нулата нараства до 10 сравнително. Тук нещо не е 10, но както и да няма значение. И както тук поради големия градиент рязко намалява. Тук забележите обаче, високата температура вече е по-близо до 5 метра, т.е. до средата, сравнено с случая, когато го решахме това нещо с експоненциалния закон. Тук по-скоро нещата отидоха към 6 метра. Просто защото при експоненциалния закон тук е много по-голяма част от енергията. По-голяма част от енергията е в десния край. Както и да е. Така. Следващият пример, който съм решавал, е подобни задачи, даже ако не са и същите, само че съм ги решавал в случай, когато границите са изолирани. Ето, тук отново подобен случай, експоненциален закон. Сега, когато решаваме обаче с реда на Фурие, уравнението на поведността, нулата, това е средната температура. Тоест, ние тук отчитаме не разстоянието, разликата в температурата от тази, каквато би приемала тя в равновесното положение. Ето, например, да видим как ще се държи в такъв случай системата. Ето, виждаме вдясно как падна температурата рязко, заради големия градиент, а в ляво и по средата съответно това става много по-бавно. Ето, тук когато се изравняват, почти скоростта беше еднаква. В следващия случай, ето тук съм решава пак също подобна задача. Тук е синусоидален закон, голям градиент имаме навсякъде по дължината на пръта, изолирани са краищата и тук предполагам, че много бързо ще са, не помня точно каква беше анимацията, но предполагам, че тук много бързо ще се изравнят температурите. Ето, то се вижда. Наистина много бързо. Това е 5 секунден клип, така че вижда се, че доста бързо става. Следващия случай, тук отново синусоидален закон, обаче градиента не е толкова голям. Вижда се. Отново имаме някаква разлика в температурите, но не е чак толкова голяма. Ето, отново бързо се изменя, се изравнява, но все пак по-бавно. За това изравняване отнемат 10 секунди. И на последно място да видим какъв случай съм разгледал. Да, ето отново линейен закон, както беше преди. И тук ето става бавно. Доста по-бавно в сравнение с другите два случая. – 20 секунден клип. Става много по-бавно. А температурата, интересно, при 5 метра изобщо ли се променя през целия процес? Така. И накрая, за последен пример, съм оставил анимацията, която бях подготвил, която е тя не е триизмерна. Самата анимация е триизмерна, но случаят е двоизмерен. Тоест тук не изследваме пластина, тук не изследваме прът, тук изследваме пластина. Всъщност, ето ги двете координати, в систата и ординатата. И виждаме, това е температурата, максимално 120 градуса. Разпределението е такова, че имаме фиксирана температура по 3 от страните на тази пластина. Тази и тази отзад. Тук ще отворим тази да се види. И тази, която посочих. Тук имаме фиксирана температура от 0. Само от едната страна имаме само едната страна е изолирана. И сега можем да видим как точно, какво би било поведението на тази система, как ще се отвежда топлината, с каква скорост, въобще каква би била динамиката на този процес. Ето виждаме горе, тук се става, съм означил секундите, които въобще времето, как се отвежда топлината.
постепенно от страна се намаля най-бавното към изолираният край. Как постепенно разликата намаля. 15 секунди. Тук 10 на 10 е това. Да видим сега. Ето сега ще покажа и от другия изглед. Той е същата задача, просто от друг изглед. Температурата. Тук така намаля най-бързо и най-бавно към изолираната страна. И това е всичко. Благодаря ви за вниманието.